Когато бях ученик, за първи път прочетох "Строителите на съвременна България". От тогава и набавих още някои негови книги, които тогава бяха достъпни. Това бяха главно "Ранни спомени" и "Политиката на Константин Стоилов". И всъщност това беше един от двигателите да продължа да се занимавам с него, когато се стигна до магистратура и докторантура. Това, което винаги ме е впечатлявало, може би, в Симеон Радев като творчески натюрел и като писмовна практика, това е изключителната сложност на неговата мисъл и неговите трактовки на определени политически проблеми. Очевидно това е едно писане с изключителна комплексност, което ни най-малко не може да се сведе до разни клишета от сорта на патриота, бореца за справедливост, македонстващия българин и така нататък. Ни най-малко. Всъщност това е една изключително сложна система от идеи, която ми се искаше да разплета колкото се може по-подробно. За първи път чух за Симеон Радев, когато баща ми дойде вкъщи с една малка книжка, червена, която се казваше "Ранни спомени". И ми каза: "Вземи я прочети". Не бях чувал въобще за такъв автор. Прочетох и ми направи силно впечатление с езика, който беше някакси едновременно елегантен и старомоден. След това четох неговите прочути 2 тома "Строителите на съвременна България". Книгата беше много интересна, много хубава. В антикварните книжарници, доколкото си спомням, изданието старото вървеше за около 100 лева, което беше гигантска сума. 100 лева беше началната заплата на млад специалист, завършил висшето си образование. И от тогава цял живот по различен начин съм се занимавал с Симеон Радев. Симеон Радев е грандиозна фигура. Това, което той е създал, което е написал, е умонепостижимо. Как го е сторил? Ето, ние тук се намираме в неговата библиотека. Може да се види, разбира се, тя не е пълната библиотека, но може да се види с какви книги е разполагал, какво е чел, какво е ползвал, какво е цитирал. Огромна личност в историята на българската култура. За един библиотекар това е поле да прави открития, защото действително, когато почнахме да работим по библиотеката на Симеон Радев, направихме наистина доста открития. Такава богата библиотека, богата не само като тематика, като език, като стойност. Библиотеката е около 2200 тома книги, които са от различни отрасли на знанието, на различни езици. Симеон Радев, знаеме, владее отлично на английски, френски, немски. Също си е служил с сръбски, с турски, с румънски. Това е благодарение на неговата дългогодишна работа като дипломат и пътуванията му из различните страни. Така че хората ще могат да се запознаят наистина с личността на Симеон Радев.
Чрез библиотеката Симеон Радев се представя като един човек с богата обща култура, с разностранни интереси и наистина много интересен. Когато работех върху проблемите на история на пропагандата, външнополитическата пропаганда, ми беше направило впечатление, че един млад човек, по това време някъде 22-23 годишен, издава 2 вестника на френски език в чужбина, като списва почти изцяло вестници сам и ги разпраща по най-големите европейски редакции, които черпят сведения точно от неговите вестници. И си помислих, Боже Господи, как това момче от едно полутурско градче в Македония, Ресен, е овладяло до такава тънкост френски език. Вярно, че е учил в Галатасарайския лицей в Цариград, но Константин Величков, който също е учил в Галатасарайския лицей, казва в едно свое писмо: ние тук сме и добре, и зле, но друго не може да се очаква, когато някой опитва да ашладиса турската култура върху западната. Първият вестник, който той издава почти самостоятелно с средствата на организацията, разбира се, се казва Лефор, или Усилието, напънът, който излиза на френски и е списан от Симеон Радев също така на френски. Той тогава е бил едва на 22-23 години, което е забележително. Но изглежда той е бил достатъчно оправен, достатъчно амбициран да го направи. Вероятно се е ползвал с солидната поддръжка и на другарите си от македонската организация. Комбинацията от поддръжката на организацията и от собствените му лични качества наистина позволява на една много ранна възраст той да натрупа един значителен опит. Като журналист и впрочем и като дипломат, макар и неформално, тъй като той обслужва връзките на македонската организация, например с арменските революционери, докато пребивава в Швейцария. Темата Македония и македонски въпрос няма как да отсъства от библиотеката на Симеон Радев. Тук е неговата първа книга, която той издава. Македония и ренесанса в България. Любопитен факт е, че тя първо излиза на френски през 16-та година, чак 1927 година излиза и на български. В Република Северна Македония преди няколко години издадох фототипно неговия вестник L'Indépendance Macédonienne. И с обяснения, че там, където говорил за българи в Македония, той имал предвид македонци. А на много малко места би оказвал македонски българин. Само, че на него не му е минало и през ум тогава, че някой може да рече, че македонските българи не са нещо друго, освен българи. Така или иначе, той пише една от най-добрите за времето си книга за културната история на Македония, която за негов пак лош късмет излиза по време на Втората световна война. Та след Втората световна война и инкриминират като книга с едва ли не фашистско съдържание, макар че в нея той говори за средновековните писатели от Македония. Ето това е интересен и хубав албум Македония в образи, който също е на тази тема. А от книгите за история на България бих показала ето този 4-езичен атлас, съставен от Димитър Ризов с посвещение на обичния син на Македония. Една от доминантните теми в цялото му творчество, това е Македония. И македонския въпрос, който е наболял по това време със сигурност и който всъщност занимава неговата публицистика дълги години, още от най-ранните му изяви. И в крайна сметка неговата експертиза по македонския въпрос е един от пътищата, по които той успява да се изкачи в стълбицата на вече висшата политическа дейност и в крайна сметка да си извоюва мястото на дипломат. Симеон Радев всъщност в целия си следващ път, дългогодишен, битието му на един от първите дипломати на България,
дългогодишен посланник наш в Вашингтон, преди това в Берн, в Лондон и къде ли още не. Той пише едни грами, които нямат нищо общо с тъпите, най-често, за съжаление, очерци, които пишат повечето български дипломати. Това са блестящи студии, които анализират политическия живот в съответната страна, в която той пребивава. Знаем, че тези текстове бяха събрани в по-ново време в 7 големи тома. Това, което е написал Симеон Радев, е просто грандиозно. Това е човек, чийто живот е изтъкан от успехи и трагедии. Успехи, това са, разбира се, неговата книга "Строителите на съвременна България", която предизвиква тогава експлозия в общественото съзнание, търсена, цитирана. Той минава за един от най-добрите стилисти на българския език. От хубавите неща, които са му случили, че той близо 20 години от живота си е пълномощен министър. А трагедията е, че не му се пада 2 пъти да подпише мирен договор, с който оставя родния си град Ресен, окупиран от чужди сили. Първия път с Букурешкия мирен договор и втория път в Солунското примирие 1918 година, когато е изпратен в състава на българска делегация за сключване на примирието, според моите подозрения, нямам данни за това, просто за да направи впечатление на французите, които командват Солунския фронт, със своя великолепен френски език и френската си култура. Но така или иначе, 2 пъти той е принуден да остави родния си град под чужда власт. Професията на Симеон Радев дипломат, разбира се, определя и една доста многобройна сбирка книги за дипломацията. Ето това е история на френската дипломация. Това е история на Организацията на народите. Сборници документи също така. Ето това е "Българския въпрос", сборник документи, който преглежда периода около войните. А това е един много интересен сборник, съставен от Христо Черчев, в който са посочени сръбски документи за признанието на българския характер на Македония. Това, което тази изложба тук демонстрира, е широтата на неговите интереси и неговата склонност да се задълбочава в множество различни области. Когато човек анализира тематически неговата публицистика, всъщност той вижда в какъв огромен диапазон от теми Симеон Радев е бил достатъчно компетентен да се изказва, ако не като експерт, то поне като добре осведомен мислител и гражданин. Те включват толкова много теми, като започнете от военното дело, продължите през политическия живот, разбира се, стигнете до изкуството, правните въпроси. Мисля, че именно тук проистича тази комплексност на неговото творчество, което и до сега не е напълно достъпно до широката публика. Той е и дипломат, той е и политик, той е литературен критик, той е и публицист. Той е всичко, той е просто стуръка Шива. След Втората световна война той принадлежи на тази кохорта бивши буржуазни политици, които на практика са лишени от народната власт от всякакви средства за съществуване. Тогава един от хората направил най-големи бели и поразии
в хуманитаристиката в България, академик Тодор Павлов, по някакъв начин извоюва правото на хората от бившия елит тогава да пишат спомени и да ги предават в архивът на Българската академия на науките. Също, аз не знам доколко е било скромно възнаграждението, но така или иначе са успявали да преживяват. Та Симеон Радев пише няколко тома спомени. За огромно съжаление, тези спомени все още не са видели бял свят. Или поне не напълно. Може би най-интересни, така за широката публика, ще бъдат книги, които са малко познати, защото са били инкриминирани. Те са с посвещения на Симеон Радев. Ето, например, книгата на Коста Тодоров "Няколко месеца борба". 2 стихосбирки на Яна Язова. Много интересно нейното посвещение на господин Симеон Радев, който досега считах за мит, а сега вече познавам отблизо с дълбоко уважение. Наредихме библиотеката в отделна стая. За наш късмет можем да разполагаме и с част от мебелите, които са били в дома на Симеон Радев, както и с негови лични вещи, очилата му, визитник, кутията с моливите и, разбира се, доста ръкописни бележки, които откриваме и в книгите, писма. И виждаме енциклопедичността на неговото знание, виждаме енциклопедичността на неговата личност. За мен значението е в отдаване на почет към неговото дело. Това какви книги има не е толкова важно. Важното е, че обществото е оценило заслугите на Симеон Радев за българската култура, за българското себеусещане. Поред мен този жест е наистина похвален и заслужава нашите почитания, тъй като той отново повдига въпроса за една интересна фигура, която изглежда сякаш ние познаваме напълно, но която всъщност ние тепърва трябва да започваме да изучаваме.